Благодаря Ви, уважаема госпожо Председател. Уважаема госпожо Вицепремиер, господин Вицепремиер, уважаеми дами и господа министри, уважаеми колеги! Парламентарната група на Движението за права и свободи няма да подкрепи предложения законопроект за държавния бюджет за 2016 година. Ние ще гласуваме против този законопроект, защото не само защото сме опозиция на управляващото мнозинство в този парламент, но и защото имаме принципни несъгласия с философията на този бюджет. В какво се изразяват тези принципни несъгласия? Още в първия абзац на мотивите към законопроекта за бюджета правителството казва, че основен приоритет на този бюджет и на провежданата фискална политика в следващите три години е запазване стабилността на публичните финанси. Основен инструмент за запазване на тази стабилност, разбира се, правителството вижда в фискалната консолидация. Това е първото ни принципно несъгласие. Според нас фискалната консолидация е необходимо условие, но не е достатъчно условие за запазване на финансовата стабилност и това сме го казвали не веднъж. Преди време нашия председател господин Местан по друг повод изведе тезата, че никаква стабилност не може да има без развитие, без растеж. Аз използвам повода сега да конкретизирам това наше виждане на партията, че и в областта на публичните финанси не може да има сериозен стабилитет без икономически растеж. От 2008 година насам няколко правителства съставят бюджети с дефицит. Разбираемо в условията на криза, разбираемо в условията на депресия на европейската и българската икономика. Но от миналата година европейската икономика показва принципи на съживяване, икономически растеж в рамките на около 2%, българската също. И ние смятаме, че трябва да бъде по-активна политиката по насърчаване на икономическия растеж и чрез бюджета. И затова мисля, че това е първото ни принципно несъгласие, че в този бюджет няма достатъчно активна политика по насърчаване на икономическия растеж. Пак да кажа, няколко български правителства оставят българската икономика да се вози на влака на европейската икономика. Ако тя е в депресия, и нашата е в депресия. Ако тя показва признаци на съживяване, и нашата също. Време е да намерим тяга през политиките, които се провеждат и в бюджета за българската икономика, така че да ускорим този растеж. Защото ако в следващите години не изведем българската икономика до растеж от над 4%, аз съм дълбоко убеден, че ще се наложи след няколко години в средносрочен план да бъде ревизирано нивото на данъчните ставки. Няма как приходите да бъдат при това равнище на данъчните ставки да станат повече от 37% от брутния вътрешен продукт, колкото и каквато и мобилизация на ресурси и на повишаване на приходите да се извърши и няма как разходите да паднат под 38-39% от брутния вътрешен продукт. Затова трябва да намерим начин да ускорим растежа. И завършвам тази част от анализа с това, че Движението за права и свободи ще е мобилизира целия си експертен потенциал и в началото на следващата година ще подложи на обществена дискусия какви своите виждания и вижданията на обществото и на специалистите за това какви могат да бъдат потенциалните лостове за ускоряване на растежа, икономическия растеж в България. Но да се върнем на фискалната консолидация. Това е втори бюджет, самостоятелен на това правителство, втори опит за финансова консолидация, т.е. намаляне на бюджетния дефицит. Първия, трябва да кажем, че е абсолютно неуспешен. С съжаление го казваме и с желание да бъдем конструктивно критични. Защо е неуспешен? Защото в рамките на тази година първия самостоятелен бюджет, въпреки заявеното
желание на финансовия министър и на правителството, тази бюджетна консолидация няма да се състои. Както чухте преди малко, бюджетният дефицит на касова основа ще бъде 3,3%, а на консолидирана 3%. Нещо, което е близо до миналогодишния, като извадите парите, които бяха дадени на заем, разбира се, на фонда за гарантиране на влоговете. Те един ден ще бъдат върнати, така че бюджета се движи около 3,5% за миналата година и ще бъде около 3,3% за тази година. Защо? Въпреки много добрите резултати от събираемостта, тук искам, за да бъдем обективни, да кажем добра дума за приходните агенции, да кажем добра дума за финансовото министерство и за финансовия министър. Наистина резултатите в приходната част са много добри. Защо тогава не се осъществи тази финансова консолидация? Отговорът е много прост. Защото другите системи не осъществиха нужните реформи. Не осъществиха съкращенията. Не осъществиха онова, което трябваше да направят, за да бъдат съкратени разходите, нещо повече, за да бъдат оптимизирани разходите. Затова ние сме скептици, че и втори опит ще бъде успешен, господин министър. Скептици сме, защото тези системи не показват желание, воля и знания как трябва да се оптимизират разходите. Това правителство и това мнозинство дойде на власт с желанието да прави реформи, с необходимостта да бъдат направени реформи, защото обществото го искаше. Нека да припомня, че Движението за права и свободи оттегли подкрепата си за предния кабинет, защото в условията на политическа нестабилност ние преценихме, че нужните на обществото, на бюджетните системи реформи не могат да бъдат извършени в условията на липса на мнозинство и липса на политическа стабилност. Така на власт дойде този кабинет, в който съставна част коалиционна от него са групата на реформаторите. Те управляват 6 министерства. Питам аз, макар че въпросът ми е риторически. Какво се направи в тези министерства да бъдат оптимизирани разходите, да бъдат съкратени разходите, да се подпомогне финансовата консолидация, оттам финансовата стабилност? Какво точно? Отговорът е нищо. Реформи. Основната цел на реформите, същността, съдържанието на реформите е оптимизация на публичните средства. Защото всяка оптимизация на обществена дейност включва точно това. Единица ресурс да бъде изразходван за по-добро качество на услугата. Нека да започнем с здравеопазването. Симпатичните усилия и симпатичният ентусиазъм на министър Пепи Москов няма да дадат резултат. Просто защото е принципно сгрешена реформата. Няма ли кой да каже на министър Москов, че не може да се опитваш да оптимизираш и да реформираш медицинската част от този сектор, услуги и така нататък, без да пипаш финансиращата част? Толкова хора има в реформаторския блок, които се допитват всеки ден до стожерите на пазарната икономика, Института за пазарна икономика. Няма ли кой да попита там с реформа, при която се запазва монопола на финансиращата организация, може ли да се оптимизират ресурсите за по-добра, оптимално използване на тези ресурси и за по-добър продукт за населението? Разбира се, че не може. И тази реформа стъпва върху условието, че няма да бъде пипана монопола на здравната каса. Хората, които са за пазарна икономика, не позволяват пазар в финансиращата част на здравеопазване. Абсолютен нонсенс. В останалите области, в образованието, виждам тук срещу мен министъра, там дори не се правят опит за оптимизиране на разходите, поради простата причина, че това е недофинансиран сектор и той от 2008-2009 година де-факто изобщо не е реформиран. Не са правени и опити за реформа. Най-успешният опит беше направен
в периода на Тройната коалиция, когато министър, между впрочем, беше Даниел Вълчев, който сега е част от реформаторското мнозинство. В областта на сигурността министърът на финансите трябваше да направи опит да оптимизира ресурсите. Защо? Защо не е отрасловите министри? Защо ние не подкрепихме този му опит от ДПС? Защото той, не с него трябваше да започне реформата в системите за сигурност. С него трябваше да завърши реформата в системите за сигурност. В един диалог. Там трябва преструктуриране на разходите, преструктуриране на издръжката, съкръщаване на персонал, както напоследък чувам да се изразявате, който не е на терен, и така нататък, и така нататък. В областта на социалните разходи, вие бламирахте министъра си в усилията му да направи първата крачка в пенсионната реформа. Всички коалиционни партньори го бламирахте. Изобщо, основният извод, който можем да направим, да не влизам в преглед на останалите системи. Състоянието е същото. Опити на финансовия министър да оптимизира, да свърши работата на отрасловите министри, които де-факто къде от незнание, къде поради разбиране на реформата като овладяване кадрово на системите, тук визирам и прословутата правосъдна реформа, която стана ясно и на децата, и на предубедените, че е нищо повече от опит за кадрово овладяване на съдебната система. И какво? Финансовия министър се опитва да свърши работата на отрасловите министри. Няма как да я свърши, няма да успее да я свърши и никой финансов министър не е успял да я свърши. И това го правят, бламирането на реформата го правят основно министрите от коалиционния партньор, от реформаторския блок, които би трябвало по тяхна собствена заявка да са двигателя на реформите. Вместо това те са спирачка на реформите и няма по-голямо доказателство от провала на финансовата консолидация на бюджет 2015. И сега опита той да бъде, да бъде продължен, както казва финансовия министър, и задълбочен, ние много силно се съмняваме, че ще бъде успешен при тези министри и при тази част от коалиционното управляващо мнозинство. Бламирането на реформите не може да ни даде отражение върху цялостното управление. Впрочем, използвам думата бламиране не случайно. Ако се обърнете към тълковния речник, в преносен смисъл думата бламирам означава провалям. За нас от ДПС всички реформи се провалят, се бламират, респективно в преносен смисъл провалят, защото те са поставени, целепоставенето там е грешно. Още един пример ще дам. Какъв е опитът да се реформират регулаторите? Да се овладеят кадрово, разбира се. Първо енергийният регулатор и опитът е печален до този момент. След това беше направен опит за овладяване на БНБ. Сега е на дневен ред Комисията за защита на конкуренцията да се готви кафене на пролет. И всичко това се представя като реформа. Не, уважаеми колеги от реформаторския блок, това не е реформа и можете да попитате хора от вашите среди, които са правили истински реформи, дали кадровото овладяване на отделни сектори е реформа. Не е реформа. Реформа е наистина да се правят стъпки към повишаване ефективността на публичните разходи с различни действия в различни сфери. В това число е кадрово, но не е достатъчно това, което се прави. И ще завърша изказването си отново с препратка към тълковния речник. Думата бламирам идва от блам. А блам означава свалям от власт чрез гласуване. Изводите за мандатоносителя. Реплики към господин Цонев.